Винаги съм искал да стана професионален играч. И винаги съм бил капитана в отбора. Някой път не съм изпал, да ти кажа честно. Той каза, че... Като ме види, щял да ми щупи ръцете. Някакви такива работи, мисля, че се разбрах по-бързо от тях или просто те не са разбрали изобщо. Ето и отново тук в пореден епизод на Потерлици, един от най-хубавите подкасти в България. Ето няма да кажа най-хубавия, един от най-хубавите. Айде да ги уважавам другите подкасти. С една абсолютна легенда на спорта. На е-спорта. То може и спорт да е. За нас е спорт, за много хора. За мен си е спорт. За нас е спорт геймер. Не знаех, че съм спортист, благодаря. Ти си атлет. Атлет. Значи искам ти кажа, че някаква маска, тези пръсти, тая кит, какви чудеса правят. Ох, мамо. Смисъл? Аз да видим дали не е спорт. Да бе, геймерите, да, имаме много развити китки, такова, ама те не разбират жените. Гледай пак един пост. Как си толкова добър с пръсти и дават някакъв пич на клип, как спави гол. Ето как ставаш бърз с пръстите и добър. Значи CS играчи са най-добрите в това. Да. Та на гости ни е Иван Mind Control, разбираш ли, този титан в българския гейминг. То ти по-скоро си по-известен май в чуждата. Не, всеки не е в България, но имам предвид, че в България, не знам, сега ще си говорим дали имаш такива успехи с някакви български отбори преди да заминеш, нали, натам, но по-скоро е интернационален стар. Но преди да си говорим и да преминем към дебелите теми, защото сме в Потерлици. Имаме един подарък за тебе, да. Ти не си сложил Иди на следващия турнир, който ще спечели. Окей. Да го изиграе с... Да го изиграеш това нещо, дето ние ще го помогнем. Да, представяш си, качва се на сцената. С идеята да ти носи много късмет. Ехе. Тук пише MC. Не можеше Mind Control, нямаше как. И тук е Иван. Това е Иван. Много са готини. А тук е направено за камерите, ако го снимат наобратно. Наобратно, да. Сложа камера. Огледално. Не, ако камерата снима, защото нали, е написано наобратно, огледално. Това е направено за геймери, бе. Супер. Благодаря ви много. Много са сложи си ги твоите, че ти не си ги сложил. Ти ако искаш, нали, не задължаваме гостите, но по желание. Сега да ги слагам. Ако иска да си ги сложи, да, разбира се. Добре. Щом сте ги дали, ги слагам. Добре, радваме се. Айде, слагам ги. Така, обувайте и да бъдем потерлици. И да си говорим, все едно сме си вкъщи. Нищо, че сме в гаража. Как между другото за това закон? Не бе, що? Вече го правя? Бате, представяш ли си, бе, братле? Не, това, смисъл, ако го направиш, си напълниш душата. Представяш това, бате, ще го направим веднага, че го изредем тук. Ето, бате, цак, потерлици, това става модерно и оттам почваме, братле. Всички ще дойдат, най-накрая ще направим 2000 абоната. Той става мултимилиардер, ние ставаме мултимилионер. Да, терлици, бата, нали? Добра реклама. Добра, да. Ти представяш си TI, примерно, по терлици си. Няма лошо. Да, много тилци. Така всеки ще знае, че е българин, защото терлиците, говорихме си, преди сме си говорили, че терлици няма, извън България, няма, в Турция, нали, ги има, но нали, вълнени чорапи, да, но терлици, такива плетени няма нито в Европа, нито в някъде другаде, така че това си е традиционно, може да се нарече тук от нашия регион. Може би в по-северните държави е възможно да има. Аз съм бил в Дания, обаче нямат терлици. Имат дебели чорапи, нали, вълнени, но не такива терлици като нашите. Нали, и с шарки, защото ние ги правиме, нали, шарени, отцветени и така. Но да, като си говорим, всъщност, то може би директно почваме някакво много такова, но ти сега сте в някаква почивка с отбора, Нигма, или как, защото нали, ти си в България така за по-дълго време. Да, имаме по-такава почивка сега, защото има само един турнир, който не можахме да участваме. Не мога да кажа причините кои са, но турнира ще е по средата на декември и това е единственият турнир, който има. До края на годината. До края на годината и затова поне аз вземам почивка до края на декември. До сега не съм вземал такава почивка в дотата. Да, защото аз знам, че така дълго не си почил и даже не си прибирал. Но ти всъщност прибираш ли се като в България, примерно често идваш ли си или? Понякога се пребървам за по една седмица. Да видя наши. Годината говорим, или? Да видя наши и това е, да. Някой път даже 2 седмици много да се пребървам 2 пъти. Да. Зависи как се чувствам. Ето да видят хората, че гейминга бата не е лесно нещо. Видиш, не може да се прибере човек. Хората си мислят, че бата играят там игри. Много заблудени души. А вие сега всъщност къде сте ситуирани? Да кажем, Team Nigma, нали, е твоя отбор.
Nigma Galaxy сега се казва, нали така? Или Да. Nigma Galaxy. То вие си го направихте като напуснахте ликовите. Напуснахме Liquid и си направихме Enigma. Да. И след това Galaxy откупиха някои от акциите и затова стана Enigma Galaxy. Тоест, те са влезнали като, в смисъл са ви купили. Също те Като Galaxy са организации и купуват част Те от са вашите- огромна организация. Май не знам дали се казват Galaxy или Galaxy нещо си. Да. Но със сигурност са огромна организация. Дето с част собственици на LA Galaxy. Не, те са от Юго-Источна Азия. Те са... Те са азиатски, да. Тоест, това не са ни толкова познати, може би. Може би, да. И на мен не ми толкова. бяха познати, да. Преди това. Защото аз си признавам, че по Дота не съм някакъв супер, в смисъл не игра чак толкова много и такова, но нали седа там сцената, но не ги бях чувал преди вие да станете. И какво сега? Значи се почивка сега? Почивка сме до След края Нова на година? декември и след това ще почнем да тренираме яко и да. А вие къде сте ситуирани всъщност? Къде ни е буткемп? Да, буткемп. Имаме три различни. Имам един в Холандия, който е много як. Той е в една огромна къща, която е на 3 етажа. Така че всеки може да спи там. Някой път някой си взима хотел, защото не му харесва да е с други хора. Да. Зависи от човека. Но като цяло там е може би най-якото място, което имаме. Другото ни място е в Турция. И това се наложи да го вземат Enigma Galaxy, защото до сега играхме и все още играем с майки. Той няма право да пътува в много държави, защото той е от Иран. Но в Турция може да такова. И затова заради него направихме компромис в Турция. И другия ни буткемп, мисля, че сега го правят или в Дубай, или в Абу Даби. Не съм сигурен кой да Те там, нали, яко искат да навлезат ударно в... Да. Те са влезнали, защото много вече правят... То не само и в спортове, гледай и футболни, нали, искат да правят текстна си асоциация и не знам си какво, така че те наливат яко пари, но и за гейминг, да. Това всъщност си го правите... Защото аз не знам сега отбора ви, защото вие сте си го направили, след това Galaxy са ви изкупили. Сега има някакви като акционери или кой ги решават тия неща, къде да са, какво да са вие, имате ли някакво като вашия глас? Там има ли някакво сила, примерно вие да казвате някакви неща или вие просто си като играчи и те за тия операционни неща те се занимават? Мисля, че са като две отделни. Аз до сега не съм сигурен с никой от Galaxy, така че мисля, че ние си имаме нашия глас и те си имат. Аз не съм навътре много с нещата, не съм учил на всичките срещи. Да. Мога да отида, но предпочитам да не учим. Аз съм играч, не ми се занимавам с бизнес. Административните неща. Имам хора, на които вярвам там, те се оправят с всичко. Делегирал си, така да се каже, на тях неща. Искам да се играе играта за сега. Това си е супер, хем си цъкаш, хем да се занимаваш с тия неща, ако се справят добре хората. Екстра. Дано да се справят добре. Не знам да разбрам. За момента окей. А вие сега, откакто сте с Enigma Galaxy, кога вие смисъл, печелили сте нещо по-голямо от такова или? Голям турнир не сме печелили, но можехме да спечелим. Това беше, не съм сигурен коя беше годината. Беше по време на COVID, казваше се Animajor. И там стигнахме топ 6, но имахме голям проблем там с Miracle. Имаше някакъв проблем с стомаха, точно преди мача и той не можеше да играе. И даже каза да намерим някой да го замести, но нямаше как да намерим някой да го замести. И трябваше да играе с проблем с стомаха срещу... не знам дали бяха EG тогава, Shopify Rebellion, които са сега. Да, май бяха, да, май бяха EG. Да. EG. И те наустраниха и за нас не беше игра това нещо. Miracle като не може да играе, той и керито и беше много трудно. Да. И този матч, ако го бяхме спечели, щяхме да се класираме на International. Да. Този, който Spirit спечелиха. Да, а те тогава Spirit... Не, в смисъл, имахте ли някакъв шанс да... Мисля, че имахте шанс тогава, защото Spirit, където го спечелиха, май не бяха... В смисъл, можехте да ги биете. Става въпрос, като сте играли, мисля, че ги бяхте били или се бъркам? Не, да, имам преди, че вие не сте, нали сте играли нямахте ли някакъв матч преди това, където ги бихте или се бъркам? Ами в Animajor ги победихме в групите. Имахме матч тогава. Така че... Как помниш, не знам аз. В смисъл, защото аз не ме интересува дотата, обаче не знам, винаги съм такъв, ето, и с Цецко, като имаме някакъв, нали, българин, който все пак е излезнал, прави нещо и, нали, прославя, нали, най-малкото държавата в тия среди гейминг, ми е някакво, не знам, много такова на сърце да следа нещата и да се интересувам. Искам да знам един въпрос. Ще върна много назад, най-вероятно в времето. Да.
Тъй като сега ще ходя на Копенхаген на световното по CS. Да, Копенхаген. За кой отбор ще играеш? Аз съм за Виталити. Един мой приятел ми каза, че ме попита да отивам с него също. За това световно точно. Да. Айде. Ама не знам кога е. Това ще е И не знам дали ще имам турнир. Няма. Да, Да. това му каза. Това ще е първият де-факто на CS2 Major, който ще да официално в Копенхаген. Ще видим. Кажи, какво е чувство да дигнете купата? Като Да кажем предистория само, защото в Team Liquid... От началото. Я да започнем, да. Всъщност ти как отидеш в Team Liquid? Защото имам, само може ли да ме извинявай? Да. Имам много различни истории за твоята кариера. Не знам кои са верни, кои не са верни. Нали, има истории, че вашите са те изгонили от вас, нали, някакви такива. Окей. Че Добре. са говорили, че нищо няма да стане от тебе. Добре. Това винаги си го... Да. Обичам слуховете. Сега, ти си в България, ти винаги Няма как без такива неща, това да. са част от процесите, иначе не можеш да се наричаш българин. Ако няма хейт. Добре. Дай сега разкажи. Да, в смисъл тук... Или ако искаш, че ми кажи някоя история, аз ще кажа. Да, дали е вярно. Това е историята, която... Да бе, това са някакви слухове, какво да чува. Ами това, че нашите са ме изгонили от къщи, това не е вярно, със сигурност. Но имаше един период, когато беше след 12 клас, като завърших, нашите ме караха да запиша на университет. И се записах в университета. Забравям винаги за микрофона. Записах се на университет и точно бях за един месец там. И сега ще обясня какво стана. Отидах и записах нещо свързано с информатика, автоматика, нещо такова. Забравих какво беше точно. И както и да е. Отидах на час по информатика и учителя или учителката, не се сещам, ни каза да пишем някакви кодове, някакви такива работи. 15 страници накараш, пишем. И си отдъхнах накрая, време спряхме да пишем, свърши часа. И тя каза, следващия час, т.е. утре, трябва да ги научите наизуст. И аз се гледаме така и викам, сигурно ли сте наизуст да ги научим? И като погледам, това са някакви формули с скоби, запетаи и такива работи. Всичко и скобите трябва да го науча наизуст. И това беше някъде накрая там, преди да се тръгна. И вместо да се прибера вкъщи, отидах директно при ректора в университета и му казах, аз напускам. И това беше цялото ми учене в университета. Да, така започнах да играя по-сериозно. Това беше 2013 накрая или 2014 в началото. Нещо такова беше. А ти преди това си цъкал, така, в смисъл, има ли си отбори, играл ли си в турнири? Ами винаги съм искал да стана професионален играч, но още от училище, но нямах толкова време да играя по цял ден, пак се ходех на училище, не съм бягал от клас, ходех се постоянно. Ходете на училище, деца? Да, пак мога да станете професионални играч. И винаги съм играл, винаги съм имал някакъв отбор. И винаги съм бил капитана в отбора. Не знам защо, винаги ми се е падало да съм капитана. И много ма кефеше да драфтвам. Но, както казах, нямах достатъчно време. Но като свърших 12 клас, това вече беше момента, в който почнах да играя по, не знам, може би 20 часа на ден. Може би. И си спала само по 4 часа ли? Някой път не съм спал, да ти кажа честно. Но тогава бях млад, по-млад, имах енергия и можех да ги пия. Сега викаш, няма как да стане това. Можех да пия Red Bull, Monster и такива работи, да. Сега вече не можеш. Сега генето натежава. Да, един Monster и почва да тупти тук. И направо ремолата. И сега вече е много по-различен живота. Но да се върна. След училище 1-2 години се мъчех с всякакви играчи. Взимах някакви играчи, шведи играех, с финландци, с каквито дойде, каквито намеря, които се чувствам добре с тях. Имах един отбор, се казваше Aftershock Gaming. Там беше първият по-такъв отбор, по-сериозен. Бяха 3 шведи и един от Германия, който беше харватен. Нещо такова. Помням никой, ама няма да ги казвам, няма нужда. Или мога да я кажа. Но няма никакво значение при нас. Те вече не играят така. Да. И с тях стигнахме до един LAN турнир в Англия. Това ми беше първия Великобритания. Да, в първия ми... Първият ти LAN. Първия ми LAN. Да, офлайн. Не, чакай, пак ще се върна малко назад. Сега ме подсети. Има един турнир преди това. Значи бяхме BG Stack. С неизвестни играчи бях. Не се сещам да има някой известен, всички са спрели да играят. Това нямаше квалификация, това просто записваш. Това беше в Македония, LAN турнир, и това беше
за мен е приключение. За първи път даже май бях извън Варна, може би. И си хванах влака до София И оттам? 4-мата ме чакаха и бяхме с някаква кола, не се сещам каква кола беше, бяхме от Заря един до друг, така свити, беше малка колата. Класика в жанра. Да, взеха се някакви водки да пият по време на пътя, да, нещо уникално беше. Типични приключение. български роуд трип. Вика, отивам на турнир да се напия. И отидахме Да в го полея Македония. преди да сме почнали. Да, и отидахме в Македония, не знам кой град беше, не беше Скопие, някакъв, може би село е било даже. И бяхме в някаква много яка зала, компютърна зала. Това не го очаквах. Беше много яка. Имаше си стая за всеки отбор. Бяхме 8 отбора. Всеки отбор си имаше стая. Много яко. Имахме си телевизор, имахме 2-3 компютъра. Заедно не беше 5, но 2-3 компютъра пак е яко. И на първия, това бяха на втория етаж стаите. И на първия етаж беше, нали, самият турнир с 10 компютъра. Един срещу друг играем. И играхме 2 игри. И аз не знаех моите дори как играят, ние не сме играли нито онлайн, нито нищо и аз очаквах, че са добри. Мислех, че моите са много добри играчи и набиха за 8 минути първата и втората набиха за 10 минути и аз тогава вече направо приключих, почнах да го откачам, викам как ще идвам до Македония и ще падам за 10 минути. И третата игра си взех пъч, ти ми беше един от най-добрите герои тогава, не знам на каква позиция играх, дали взех пъч и На мида. хукнах някакъв, убих го и набиха пак за 15 минути. Това се сещам само и приключи турнира. Викаш, това ти е било първият турнир. Бърз. И се сещам, че ритнах някакво дърво след това и От нерви. От нерви си ритнах едно дърво там отвънка и се тръгнахме. Да, и това беше... И викаш, до тук бях с BG5 stack. Няма. Ама Време вие за пък new как може така да beginning. се съберете, не играете на такова, мисля, че са добри отивате. Това малко някакво много такова Еми аз тогава първо сигнал. не бях никой, тъй че Да, бе, да. нормално да е било, да стане нещо такова. Да. Но си научих урока, трябва да съм подготвен. Да. И това беше първият път, когато видях Сакса. Не знам дали го знаете Сакса. Той спечели International предната година. Той е македонец. Да. И си говорихме на български един вид. Аз му казвам, говоря на български, той ме разбираш. То напълно. македонски е Ами български. то е македонски, Без- просто развален български. Така, И продължаваме. какво каза втория вече, когато отиваш на И това? вече една година след това, през тази една година, играх с тези тримата шведа и немеца. И стигнахме до този турнир в Англия. Отидах и си взех компютъра в багажа. Нямах, може би да съм си взел 2 тениски и да знам, една Най-важното долница е да съм викаш си взел. компютъра. И ми се събра в целия багаж компютъра, защото исках да съм сигурен, че ще играя по най-добрия начин, който мога. Отидахме. Там се запознах с Cyborg Matt. Не знам дали го знаете. Познато ми е като ник, ама да, не го знам. Едричак такъв. Да. И мислех, че той е Ice Frog, нали, създателя на Dota. Питах го, каза, че не е. Сега дали е, дали не е, не знам. А той има някакъв такъв слух, че той е създателя на Dota или какво? Ами вече не. Аха. Преди може би хората мислеха, че е той. Затова съм го питал явно. И отидахме на този турнир и там имах бив с един играч, един от Англия. И той каза, че като ме види, щял да ми щупи ръцете, някакви такива работи. Да, ти отиваш онлайн и като типичен Turtle българин. Ninja. Ето ма бе. Отидах, той играеш нещо там, някаква пъп игра, ранкет играеш и отидах и го така, нали, докосна го там по рамото и се обърна и нещо така ме гледа и вика, who are you? И аз викам, аз съм I'm Mind Control, what did you say? Вика, I forgot. Изведнъж забравих. Забравя кой е Изведнъж казал. забравих, Типичен щеш да ми англичанин. чупи ръцете. Да, добре. Да, добре. Отдава ти се възможността, ето. Заповядай. Да, нормалните геймърски... Да, Добре, неща. добре, не ми щупи ръцете и изиграхме турнира и свършихме 33 на 0 или 34 на 0. Нямахме загуба на този турнир. Да, това ми беше и се очудих, наистина мислех, че някой ще набие. Нямаше известен отбор и спечелихме около 3500 паунда. За мен беше. Това ти е доста де-факто първата сума, която печелиш от турнир. Да. Или? Да, това беше за целия отбор. А чакай, 3500 за всички, да, и си Да, телката нещо по... такова да. беше, да. И бях много доволен. Хем бях капитан, хем бях мидлейнър, нали, любимите ми роли. Да, и стана идеално и спечелихме. Но също и не французи ги бяхме били. И това беше първият ми голям турнир за мен. За мен аз го чувствам като голям турнир. Това на колко години? Това е 2014. 2014. След това играхме някакви онлайн турнири. С този отбор играх първите си професионални игри. Също първият професионален отбор беше Нави с Денди, когато бяха.
Бил си в Нави? Срещу Нави. Нави играл. срещу Нави. Да, и се справих много добре първата ми игра. Тогава бях мидлейнър, също Денди се справих. Тогава беше, пак се водиш един от най-силните играчи. Мидлейнър. Да. Него, да, всички го знаят. Няма какво те По даже... неговото време. Да, по неговото време те, нали, даже Valve бяха направили един нов филмче за него, в смисъл такова в Steam бе. Free-to-play, да. И справих се 50 на 50 за Денди. Не бях доволен от себе си. Исках да го бия. Мислех, че бях готов. Но не бях готов, естествено. Толкова реплеи съм гледал. Той не е гледал един реплей. И пак 50 на 50. Да. Че той са малко така, да. Но научих доста работи от тази игра. Но малко по малко разбрах, че отбора ми не се импрува поне на темпото, което аз се развивам като играч. Мисля, че се развивах по-бързо от тях или просто те не са развивали изобщо. Да. Може би. Защото играех много и те не играеха толкова много и може би разликата е станала голяма. И ти си голяма. имал явно някакъв по-голям стимул. Да, на те поддадеността ти е била много по-голяма от тях. Мене вече мечтата ми беше да спечеля, не да спечеля, но да участвам на International. Вече по това време. А не знам дали те имаха същата мотивация. А ти коя година всъщност отиваш Liquid? 2015. Де факто на следващата година. Една година играеш... По-скоро лятото. Аз все още 2015 игра зимата с тези момчета и в началото на зимата вече им казах момчета, не бием, всичките мачове падаме, казах им по-хубаво да приключваме работите. И в началото на 2015 се запознах с Нико Бейби, играхме някакви ранкет игри, така нататък. И му казах, добре, искам да се направя добър отбор. Няма значение дали са българи, няма значение откъде са. Правим отбор и бим, наред всичко бим. Аз съм капитана, ти си керето, харесваш ми. И той каза, добре, и аз те харесвам като играч. И намерихме Pure Evil, за времето си беше доста добър играч и стоманен. Това бяха много добри. И сега трябва да намерим офлейнър. Това беше най-тежкото нещо, защото аз съм мидлейнър и нямахме офлейнър. И чудим се и някой каза Арайс. Това е румънеца, Арайс, Магнус играча, много известен. Магнус, да, с Магнуса. И взехме го и му казах, добре, каква роля искаш да играеш? Аз съм капитана, добре, ще направя жертвата. И каза, мога само мид да играя. И тогава ми става много тъпо, защото аз тренирам в 10 години играя мид, от Dota 1 още. И добре, викам, ще играя офлейн. Никога не съм играл офлейн, за първи път. А за хората, които не знаят какво е мидлейнър и офлейнър? Мидлейнър е човека по средата, който играе едно на едно. Офлейнърът по това време беше човека, който играе 1 на 3. Най-често и може би 10% е играл един срещу двама. Това беше офлейнъра. Но в момента офлейнъра 2023 се играе с... имаш сапорт и е 2 на 2. Да. Това е разликата. Променили са се малко нещата. А да кажем, нали, на дотата има 3 линии, отгоре, отдолу, средата и де факто, нали, това са ти полетата, нали, където играят играчите, защото сега все пак имаме и хора, които не са геймери, гледат, нали, да обясним. Мапът е направен като квадрат, има една линия, която го пресича през средата, което е диагонална линия, това е мида, имаш ап и как беше? Ботъм и... да кажем на български, има горна линия, средна линия и долна линия. Това е. Аз играя на горната линия, ако играя от страната на Radiant и играя на долната линия, ако играя от страната на Dire. Огледално. И първите ми 10 игри бях в шок, защото аз съм свикнал да играя сам срещу един друг играч. Но като играя срещу тримата и като почна да ме гонят, и аз не знам какво да направя. Малко стресиращо. И само умирам. Постоянно умирам. Всяка игра бях 0 към 10 умирания. Винаги бях 10 умирания. И се чудех какво да направя. И имаше един играч, който го респектирах много, казваше сам Мак. Мисля, че украинец, беше, ще излъжа. Украинец или не знам откъде точно беше. И почнах да му гледам записите, да видя какво прави. И играеше един герой, казва се Broadmother, един паяк. Да, много як. Много як паяк. Много опи беше на Dota 1. Да, и продължаваше да опи. Още ли опи? В момента е малко наръснат, но тогава за времето си беше. И трябва ми някакъв лесен герой, да мога да съм капитан, хем да се справя добре, да не съм 10 умрания всеки път. И този герой видях, че е невидим в мрежата си. Нали, като си мрежата си невидим. А пък никой не иска да купува сентрата на първи левел в началото на играта. И се криех мрежите, някак си взимах експириенс, някак си взимах левелите и не умрах. И така малко по малко свикнах на офлейна и се научих да играя. И стана офлейнер от мидлейнер. Да. А ти до ден днешен, в смисъл, сега си офлейнер си? Или да, до ден днешен. Един път смених ролята, предната година бях кери за един месец. Да, това ми беше единствената смяна.
Хареса ме, ама не съм явно достатъчно добър. Добре, и какво започнахте да биете с тях и оттам те видяха ликовите или как? Да, може би март месец почнахме да бием и май месец имахме DreamHack, турнир в Швеция. Трябваше да изиграем квалификациите. Йонкьопинг, там се прави Dream. Май там беше точно, да. Там го правят, аз съм ходил една година. Там ще го правят всеки И година. април месец мисля, че бяха квалификациите и тогава вече почна да схващам офлейна. И в най-важната игра, срещу казваше са Burden United се казваха. Бяха добър, среден отбор бяха. Ги бихме или 2-0 или 2-1, не мога да сетя. И изиграх един Clockwork. Това е един робот. Ето мята ракети, куки, хвърля са по тях. Много е герой с ни батерии. И го научих да го играя и наистина ги смазах. Там бях MVP та игра. Да. Тоест класирахме се. Обаче имахме проблеми в отбора. Имахме малко... Разногласие. Не само разногласие, но аз и никой имахме проблем. Няма да го дискутирам. Още не сте, в смисъл, не е нещо да се знае. Някои хора го знаят, но всеки знае различна история, затова няма да казвам нищо. Имахме проблем аз и Нико и имахме също така... Не, друг проблем не сме имали. Това беше най-главният проблем. И като капитан като добър капитан казах, добре, избирайте с кой ще играете. С него или с мене, избирайте си. Класирани сме на турнира. Очаквах между да останат с мене, но неочакваното стана. Всички бяха срещу мене. С Никото. Да. Това е тежкото такова на капитана, брат, че виж, как него... Тяхна загуба е била очевидно. От собствения отбор махнаха мене. Да. Много тъпо ми стана. И това беше май месец самия турнир. Отидаха казваше с Шачво, един руснак. Много добро момче, между другото. Взеха го, играха и бяха на последно място, нали няма какво да стане. Все пак да вземеш нов играч е много трудно да се играе. Да, не е експириенс, не е свикнал с отбора. Много е трудно, да. И отбора не е свикнал с него и нямат капитан също. Трудно е без капитан. Целият месец бях в депресия, страшна депресия. Дори не исках да отворя дотата, защото аз за това живеех. Аз живеех за този турнир. И всеки ден ставах може би в 6 сутринта и почвах да тичам като ненормален, на спринт. Почнах просто да бягам. Не знаех как да си излея душата, дори не знаех с кой да го споделя това нещо, защото никой няма да ме разбере, никой не играе игри около мене. Нито майка ми, нито баща ми, никой не разбираше, да им обясня какво е станало точно. И просто реших да тичам, може би по един час на спринт, не знам откъде ми идваше енергията, дори не знам, просто бях супер изнервен, депресиран, не знам какви чувства съм имал. Докато не ми паднат краката. Всеки ден, може би 2 седмици подред съм го правил. И направиха FPL, Faceit, мисля, че знаете лигата. Направиха специална Dota 2 лига за проиграчи. И явно са ме забелязали и ме поканиха и мене да участвам в тази лига. Това е лига, в която няма отбори, само индивидуално играчи са записват. Той нали на CS има FPL, така че да. Да, значи разбират за това. Има най-високия рейтинг, избра играчите и от другия отбор същата работа. И тая лига, още първия сезон, играх по цял ден, имах най-много игри от всичките и спечелих директно първия сезон. И беше много добра наградата за мене, $5000, първо място. Ето си и много, в смисъл, първия сезон на FPL да спечелиш, нали сеща, всеки те забелязва най-малкото. Нали? След това на втория сезон бях втори. Кой бил първи? Първи беше Секси Бамбо, той почна, лека му пръст. Да, много добър играч беше. И следващите 2 сезона пак ги спечелих. Тоест 3 сезона от 4 спечелих. Много добре се справих. И точно по това време свърши International 2015, точно като спечелих последния сезон. И едни приятели на Короки, т.е. сегашния ми капитан и от тогава, Роман и Кебаб, така им бяха неговите. Ма забелязаха в тази лига, играеха с мене и са му казали да ми прегледа записите, да видя за какво става въпрос. И няколко дни след като свърши International, виждам в скайпа, някакъв ми пише. Тогава още скайп беше модерен. Пише ми Короки. Викам, то си е някакъв трол. То ма тролва 100%. Той е това някакъв българин. Короки, Се бъзка с мене. Викаме здрасти. И аз му викам, добре, здрасти, да видим какво ще стане. Как ще маскамва тук сега. И ми пише, I want to play with you. Викам, не е възможно. Няма как да е възможно. Викам, you're trolling me. И не му отговорих за следващите 2 дни. Въобще не ми пукаш. Викам, някой са дразни с мене нарочно на такова. Наистина си мислех, че ме дразни. И
след 2 дена пак ми пише, сигурен ли си, че не искаш да играеш с мен или някакви такива, защо не ми отговаряш? Не знам какво точно ми беше написал. Викам, I think you're not real. Не си истинския корот, според мен. Нали, покажи са кой си. И той продължава да му убеждава, че е той. И така за 1-2 дена му убеждаваше. Викам, добре, звънни ми. Звънни ми и нали му чувам гласа и аз се сещам от интервюто такъв моя гласа и наистина беше неговия глас. И ма хвана супер срам, станах целият червен, като някакъв дома станах целият червен, ма хвана, не знаех какво да кажа. И ма хвана срама и викам, добре, искам да играя с тебе. И го питах, каква роля ще ме пуснеш да играя? Молех се да ме пусни Митро. И вика, офлейн, само офлейн имаме. Съжалявам, нали? И викам, добре, ще си помисля. Не му казах, ще си помисля, защото аз много исках да играя мидлейн, много исках. Имах две други оферти, да остана със същия си отбор, който бях в момента. Тогава имах някакъв отбор, някакъв стак, не се сещам даже кои бяха, които не бяха лоши и ми предложи SingSing. Не знам дали сте го чували SingSing. На времето си беше доста добър играч, участваше в International, той е от Холандия. Да. Това ми бяха двете опции и естествено според мен Короки е легенда на играта, предпочитам с него да играя, макар че да не е мид, поне знам, че съм в добра ръце. Влязахме в отбора, казваше се Five Youngs, това означава пете младежа на немски май, да, нещо такова. Защото Юнг е, да, на Юнга. Така се кръстихме и участвахме в някакви квалификации за един турнир в Сингапур. И на финала набориха 2-1 или 2-0, ще изложа. И последните 2 игри нещо се надъхах и ме скарах игрите. 3-2, някакви много яки игри с Арчейкър и с Тъскър. Тъскър беше офлейн герой тогава, да, един с... Да, с двете копия. Ако правилно да Не, Тъскър, с Т, не е Хъскър. Не е Хъскър. Тъскър е той снежния. Да. Дето има, сноубол, дето има. И скарах им игрите и се класирахме в Сингапур. Това ми беше първият турнир. И там отидахме, мисля, че под Liquid тогава. Тогава вече Liquid записаха. Това е 2015. Тоест Liquid са взели от вашия отбор? Да, като се класирахме, тогава явно им е станало интересно пред нас и да взеха. Liquid не предложиха. Нали, нямах заплата в началото, защото не съм никой наистина сега в началото. Нормално. Отидахме на този турнир, бяхме в, не знам дали го знаете, този хотел, дето отгоре има нещо като кораб. Да, в най-якия хотел в Сингапур. Ама смисъл поне са ви платили предполагам там ходенето, нали, тия разходи и така нататък. Да, просто няма пейджер. Турнира се казваше Nanyang Championships. Нещо такова се казваше. Много як турнир. Хотела беше, не знам, супер як. Аз не съм ходил никъде извън България, освен Англия и това с Македония. Никъде друга не съм ходил. И изведнъж съм на този турнир. Отивам, супер яко е. Закуската е, не знам, цялото лоби е закуска. Има всичко, никога не съм виждал такова нещо и хапвах много хапвах. Типичен българин, трябва да взема всичко. Трябва да си избием, а то е безплатно. Вика, трябва да избиваме, да. От предните години. И много хапвах. И това се сещам. И завършихме на 4-то място на този турнир. Паднахме от eHome. Не знам дали сте чували. Да, те бяха от стара. В смисъл, мисля, преди че са имали CS няма отбор. Да, eHome знам като отбор, но вече ги няма, не съществуват. Вече ги няма, да. Загубихме от тях и оттам ми дойде един прякор между протата. Никой не се е разчувал. Ми казваха 420. Защото бях 4-20 с клока, последната игра. Няма нищо общо с другото 420, нали? И то затова стана прякор, всъщност, но да, няма общо с другото. Да. Бях 4 убийства и 20 умрания, доста добра игра направих. Иронично казано. Mind Control 420. И това ми беше първия истински професионален турнир. Първият ми професионален турнир и много як турнир беше наистина. След това не съм имал дори по-як, може би, хотел поне. От към, accommodation такова, нали, да. Следващия ми турнир, не знам след всеки турнир да отивам. Не, в смисъл, ако искаш, мога да разкажем сега, нали. Идеята е, да се надгради, и после като всъщност печелите International.
Да, как се стига до там. В смисъл... Ма да не минавам през всеки турнир. Не, не, ако са много... Много са. Не дей. Много са, да. Нямаме Мога да толкова мина време, през иначе. по-важните, ако искаш. Иначе, да, всъщност вие, защото това 2015 така ще се случва първи. Да, това е в началото. А вие коя година печелихте тия? 2017. 17, значи 2 Да. години по-късно. Лятото Тия 2 на години 2017. играете в Liquid Да. по всякакви турнири. И сме същи. Не сме същи хора. Добре, ще мина набързо. Да, малко дали нещо по-набързо, си да. След този турнир в Нанянг имахме два турнира. Единия беше в Германия. Там бихме OG. Набързо ги очаткахме. 3-1. Никога не бяхме били. Дето после... Да, от геймърс, дето са... След това имахме турнир в Китай. Това беше... Той трябва да го спомена този турнир. Той Добре, беше добре. нещо уникално този турнир. Това беше в град... Не мога да се сетя точно как се казваш, но беше нещо подобно на Винчуан. Не се сещам тази. Сичуан? Не. Това е горе на север. Аха. Нещо такова се казва града, ще го кажа някакъв път точно Добре. така, да не объркам. Това беше най-големия студ, който съм бил. Бях с двоен анцунг, с 2 якита и ми беше студено на ланка. И бабе, И вътре, където се играеше, ми бяха студени ръцете. Аз Да, не и мога ти да не играя. мога ги движиш Имаха бързо. такива хендвормър, зато Да. така го правиш. Пак не беше достатъчно. Тоест, целият турнир го играех на студ. Замръзнал ви. Замръзна. Всички играчи, не само аз. Да, той за всички едно, да. Това за мен не беше турнир. Беше много сложно там. И се сещам, че единствената храна, която ни даваха, беше някакво KFC. Някаква китайска версия на KFC. И аз Вместо крилца, черви. Не бе, патица пекински. Тоест аз не разбирам какво пише. Това е на китайски. Има 1, 2, 3, 4, 5 и някаква снимка. И ми харесваше второто как е. Нали, първият път, като си избирам. И избрах се второто. Дадаха ми го, само отхапвам. И сега ставам червен, носа ми става червен. Мега лютото беше. Не съм ял никога. Такова истинско люто. И един час не знаех направо. Огън ми фърчеше от носа. Да. И не можех да играя един час. Трябваше да ме изчакат. Ти мъката. Значи това турнир ти е бил много... И стигнахме топ 3 на турнира. Поне стигнахме топ 3. Пак беше нещо. И в групите победихме шампиона. Алианс. Добре, това беше за този турнир. Да. Студено, KFC и така нататък. Да. Следващия много важен турнир за нас беше Шанхай Мейджор. Той беше януари месец. Най-интересното беше всъщност квалификацията, която играхме. Тя беше онлайн и играхме срещу Team Spirit, които сега нали са шампиони, но беше съвсем различни играчи. Ама няма нищо общо с този спирит. Нищо общо с този Spirit, да, но същата организация. И водеха на 1-0 и нещо такова беше. Или не знам, 1-0 наводеха, но първата игра много наводеха. И тогава Джеракс беше в нашия отбор. Джеракс, знаете го? Той беше част от OG, които спечелиха 2 пъти интернет. Да. И предната година той беше с нас. И Джеракс не спаси играта, игра Earth Spirit и тогава Earth Spirit беше един от най-силните герои, но беше и най-трудният герой. Но той го беше мастър с Earth Spirit. Той в OG много цъкши, мисля, че не. И си купи Аганим. И Аганима на Earth Spirit е да хванеш някой, примерно да хващам тебе, да изстрелвам на 3000 рейндж. Вероятно няма какво да стане. Играта е приключва, освен ако те не тронат играта. Но той ги накара да тронат. Те си пушват кулата, нещо там, пушват си кулата и този Джеракса с смолк, вика, гайс, кам, елате тук, ще го хвана с Аганима. Ние даже не знаем какво прави Аганима, честно казвам. Ние не знаем, но следваме го, нали, слушаме какво прави. Хвана Джайрото, което е керито им с Aegis, нали, има 2 живота, и го хвърля в фонтана. Никой не го е виждал този плей до сега. Никой не съм го виждал, никой не се е замислял и го хвърля в фонтана. Също имахме Vengeful Spirit, Куроки играеше Vengeful Spirit, който сменя позицията с героя. Да. И той също го смени и го вкара в началото на фонтана. И те стръгнаха да го спасяват, убихме го него, убихме ги и тях и бихме играта. И след това май 2-0 стана ги бихме, да. И така се класирахме за Шанхай Мейджор. И Шанхай Мейджор стигнахме до финала. Там набиха Secret. Но просто тая квалификация няма как да забравя. Как Джеракс ни изкара квалификация. Това е бил някакъв култов момент такава, да. На теб това ти е първият подкаст, май? Първия ми, да. Кеф. Никой не съм правил подкаст. При нас. Сега тук, който иска да слушат истории само, които тук могат да чуете. И какво след това? Следващия най-важен турнир след този Шанхай беше Манила Мейджор. Това беше турнир, който пак стигнахме до финала и пак загубихме 3-1. Забравих да кажа, че в Шанхай Мейджор загубихме 3-1. Манила Мейджор загубихме 3-1 от OG. Тогава те имаха Miracle в отбора си, той играеше мидлейн и
като стигнахме до финала, направихме lower bracket run всъщност там. От 12-то, можехме да сме на 12-то място, победихме всеки отбор отдолу. Всичките ги набихме, по някой шамарем набихме и стигнахме до финала. Първата игра ги бихме за 15 минути. Викам си, охо, този турнир е нашия, всички се надъхахме, ще ги смачкаме. Да, ама... И стои втората игра, като напочнаха някакви стратегии с някакви феникси, дето си ги изкараха. Нищо не можехме да направим. Да. Някакви стратегии, дето никога не сме... Не, че не сме ги виждали, знаем им стратегиите, всъщност, но не знаем какво да направим. Да, нямате каунтър. Събират се петимата и няма какво да кажеш по въпроса. Третата игра пак така и четвъртата игра малко се събрахме, но имаха голяма контра на керито ни. Тяхното кери имаше... Значи, Skeleton King-а, той дето е с щити меч. Той си има Reincarnation му, лута. Да, И Reincarnation, Aegis. Stun, Lifesteal и третата му е Critical Strike. Да. И точно тогава бяха му променили как му работи Critical Strike. Тоест срещу Summon Unity правиш двоен Critical, т.е. с едно четворен Critical правиш. Да. И на Матумба Мен, т.е. за който не беше съотборника, той не беше кери, той обичаше да играе Lone Druid. Т.е. герой с мечката. Да, Тая дето мечка, му и е... тя се водише с Summon Unit. Да, което е нормално. И ние викаме, той е Рейдкинг, е много слаб герой, за кого го избраха, сега ще ги бим. И по време на битката, мечката отива, защото тя винаги е фронтлайн, тя отива първа, и той само се засили, един удар я сваля, с един удар. Айде. И всички ти направо гледаме и се викаме, какво стана тук? Дери са бък, някой даже беше казал, че има бък в играта. А то всъщност си А е всъщност абсолютно... това е промяната от последния Да. патч, който никой не чете. Здравей! Затова се читат пачовете, да. И уби мечката с един удар и ние седим и гледаме и не знаем какво да правим, нямаме фронтлайн. И направо спечелиха файта и приключихме 3-1. Довиждане, бай-бай. Това е. Викаш бързо. Мен любимия герой, между другото, аз Dota 2 много малко съм играл. Нали, Dota 1 играхме много. Да. Любимия герой винаги ми е бил Трола. Трол Warlord. Но, Джах Ракал. да, обаче на едно, на Дотата, първата, той беше абсолютният OP герой. Заедно с Войда, те двата героя бяха брутални. И бяха брутални заедно. И бяха и брутални заедно. Значи си спомням, защото тогава имаше опцията да стакваш башерите. Не е като на Dota 2, колкото и башера да слагаш, няма ти се увеличат процентите повече. Да. Тогава се стакваха башерите и си спомням, че правих там Travel Boot, Санджи Яша, Butterfly, два башера и още нещо слагах, вече забравям какво е. Сатаник бе, за лайфстил. Смятай, аз тогава съм пълзял под масата. Така. Явно. Така, влизаш. И коя беше тази бъкарато ли мисля, че беше, което ти даваше имунити? BKB, Black. Да, бъкабато, BKB. Така, точно нещо такъв беше сета от 6 айтема на Late Game. Влизаш 5 човека, правиш ги дар перан. Да, знам го това. Просто Ама не съм го знал това с башера. Ще се увеличава баш. Да, тогава беше така. И това беше всъщност на много опи момент, защото той си има стън. Отделно му вкарваш 15% мисля, че беше тогава от башера, още 15% става 30% и неговите 30% той има 60% шанс за стън на всеки удар. Като му пуснеш и лута комбинирано с атак спидовете от всичките останали предмети и имунитета от БКБ-то, ти не сещаш за какво става въпрос. Това беше просто killing machine. Няма как да излезеш от баш. Да, той влизаш, той само гледаш, все едно гледаш барабаница на Димо Боргер, нали? Направо пускаш клавиатурата и Айде. И също отгоре, че и се хилва. И не дай си Боже, по някаква случайност, ако случайно падне под половина кръв, примерно да кажем, на четвърт кръв да останеш, ама ти винаги имаш един сатаник, де ти маха бронята, ама за сметка на 6 хита ти си full HP на ново. Смятай, това не го знаех, че маха бронята сатаника. Явно е преди махало бронята. Да, тогава. Абе, то нали сеш, докато таковата на игра имало 100% много странни неща, които са били такива малко не балансирани. Той сега сигурно и в Dota 2 има някой, докато балансират, ако слагат нещо ново. Въпреки че не знам, те слагали ли са нещо ново? Не знам, значи като почнаха като да вкарват... нещо предмети, не е имало давна май. Не знам Муертата кога я добавиха, нали знаете Муертата? Да, тя в момента е може би най-силното кери в играта, едно от най-силното. Винаги като бъдат нещо ново, защото още не е... те първо го дават, да правят го сно... Чакайте, на мен ми е много интересно да стигнем до тия момента. Добре, след Manila Major остана само TI. 2016 TI.
Мисля, че изиграхме един малък турнир преди това. Мисля, че свършихме трето или четвърто място, пак от Оджи паднахме и вече почна да ми писва от тия Оджи. И викаш, дай ще им взема мама им стара Миракола. Почва да ме дразнат много. И завършихме на този International, не беше нищо интересно да кажа. Завършихме на 8 място, а пък Оджи завършиха на 12 място и са изкефи. Ти си на том с бяха пред тях. по-зле. Мога да загуба, ама съм по-добре от тех. Не, може те на бяха бутата да по-зле. Това беше Да, аз най-важно. това Това казвам, беше аз съм по-добре от тех. Мога да ми изгори, какво беше къщата, ама на Абе, важното е на теб да ми е добре. Да, и тогава бях с такъв тъп майндсет, който не е сполучлив. Само това да кажа на зрителите, това не е печелиш майндсет. Да. Да. След това взехме, веднага имаше ростър шафъл, и взехме Булба. Това беше голяма грешка, защото по принцип той си е треньор, но просто защото той не беше треньор тая първата година, забравих да спомена. Аз много го харесвах, той ме научи на много неща в офлейна. Все пак беше нова роля все още за мен офлейна, особено на професионално ниво. Той ме научи да играя Фюриан, той ми беше най-добрият герой. Тогава най-силният бях с Фюриан. И ме научи да играя Beastmaster. Тези два герои, той ме научи да ги играя. И казах на отбора ми, добре, ако Фата се махне, това беше мидлейнера ни, и Джерак се махне, те искаха да се махнат, се махнаха. И останахме само аз, Короки и Матумбамен. Тримата останахме. Много ми харесва Булба, казах на отбора си, да го вземем да го пробваме. Това, че е треньор, не значи, че не може да се справи в играта. Взехме го него и взехме и Миракъл. Миракъл беше 50 на 50, да остане в Оджи или да дойде при нас и реши да дойде при нас. Правилен избор. Правилен избор. И за вас, и за него. Но в началото не беше правилен избор, защото с Булбата имахме проблеми. Но проблемите с Булба не бяха като играч. Това е най-интересното. Най-интересното е, че не бяха като играч, ами Той бяха... като играч е добре се справил. Справяше се много добре. Имахме 3 месеца с него. Той играеше много добре индивидуално. Даже бих казал, игра най-добре от всички индивидуално. Нали? Не мислих, че е толкова добре, изненадама. И да, аз бях така. И обаче, като играехме играта, постоянно говореше какво да правим. Къде да Той отидем, си е треньор, там да нали? отидем, това да отидем, а то така Дота не може да се играе. Постоянно да казваш на всеки какво да прави, това не е професионална Дота. Това си е casual. И така иначе имаме капитан. И това вече става много... Да, битка вече на... Между характер. Много мешана скара става там. Да. И трябваше да решим, нали, какво да правим и махнахме. Ние успяхме да се класираме на първия мейджор, който беше Бостън мейджор, и това беше направо покъртително за всички. Ние от International да не може да се класираме на мейджор. На Бостън мейджор, да. Викам какво става тук. И трябваше да го махнем. И го кикнахме. Макар че на никой не му беше приятно да го кикнем. И така стана. Ага. И след това ли взимате смисъл? И след това взехме GH. И това беше, нали, ростъра на тая година за целия e-спорт. Може би бяхме най-силния ростър за тая година и за следващата, може би. С GH спечелихме още първия с турнир, бяхме в Швеция, DreamHack, спечелихме го, 3-0 финала срещу NIP, Ninja in Pyjama. Знаете ги, от организацията, да. Си беха култури. Бихме ги, след това имахме някакъв даун период, може би за 2-3 месеца до март месец. Март месец беше последният турнир, който паднахме, беше DAC в Китай, Dota Asian Championships. Това бяхме последно място. Никога не сме имали последно място. И от последно място после нямате загуба до края на година. И след този турнир, наистина нямахме нито една загуба. Мисля, че спечелихме... Явно това ви е дошло отрезвително някакво такова. Да, малко се флеймвахме след този турнир. Даже искахме да се кикнем някои от играчите. Както е, няма да навлизаме, какво е станало точно. И 5 турнира подред ги спечелихме. Първо място. Даже почнахме да си пикваме някакви, да не казвам смешни герои, по-забавни герои на финалите. Даже вече почнахме. Като трол. Много отпуснати. Много яко беше. Да. То като биш много турнири подред, някой и ти идва самочувствието, да, вече почваш да играеш като шампион. Да. Спечелихме 5 турнира и имаше един турнир преди International, който спечелихме. Беше в Атланта. Пак DreamHack, но Атланта. И него също го спечелихме, но това беше най-трудната ни победа. Това беше на финала срещу Digital Chaos. Това бяха финалистите от предната година, 2016. Започнаха на 2-0 и мислехме, че май ще паднем този финал. Тогава вече самочувствието се махна. Махна за това самочувствие, което имахме. И ги виждам всичките от моята са някакви dead inside, някакви като мъртъвци. Нещо не им се играеш на този турнир. Да, вече... И бяхме излезли да говорим нещо за играта. Там втората игра, не знам, да я дискутираме. Им казвам, гайс, трябва да направим нещо. И викам,
спри да го играеш този герой, не се сещам на кой го бях казал, нещо такова, избери другия герой, дето го можеш. И на другия нещо му казах. Нещо станах като капитан на момента, нещо такова стана. Взел си нещата. И нещо се надъхаха, с мене се надъхаха заедно. Взехме първата игра, третата игра, 2-1. Стои втората игра, автоматично някак всички играха добре. 2-2. И вече петата игра вече беше доста трудна игра, но 50 минути игра, но я спечелихме. Спечелихме и ги бихме да футбола. Много добър комбек стана там. Много се изкефи, защото знаех, че тогава имах импакт в отбора. Да. Това е най-якото чувство да... Защото ти се едно си удовлетворен, че ти си, нали, по някакъв начин си ги контрибутнал стимулирал. си по някакъв начин. Да, принесъл си афектирал съм съотборници си по добър начин. Това е голяма рядкост за мен. Аз по принцип съм много мълчалив човек, като не съм капитана. И, нали, не съм капитана там. Да. И това ми беше много добър турнир от моя страна, индивидуално. И след това International вече е история. Но мога да разкажа за самия International как всичко стана. Да, естествено, ясно. Добре, груповата фаза, това е в Сиатъл, 2017. Груповата фаза беше супер топа, имахме само една загуба или две загуби. Паднахме само една игра от Evil Genesis. И тогава се чувствах, че съм най-добрият играч в света. Тогава наистина се чувствах, спечелил съм 5-6 турнира, знам си най-добрите герои. Няма кой да те бие. Няма кой да ме бие, дори на линията си мисля, че съм най-добре. Но това на линията ми го... Доказаха, че не е вярно напълно. От EG Arteezy. Чува ли си Arteezy, да. Да, той беше единственият играч, който беше достоен на линията, има би на линията. Това беше в групата, той игра Wondroid, той е герой с мечката и аз играх най-добрия си герой Фюрен, има би, едно на едно би. И респекта ми към този играч много се качи. И набиха и в играта тогава. Да, много интересно стана. Едно на едно завършихме и резултата на групите 13-1. Или сте излъчи 14-2, не се сещам, едно от двете беше. И първата ни игра на плейофите, качвам се на стейджа и се чувствам вече като шампион, много яко се чувствах. Нямаше ли някакво притеснение, защото все пак това е супер много народ, нали, интернет, въпреки че вие сте били предната година, нали, на интернет, но все пак, нали, тук... Ами 2016 бях по-скоро бях тилтнат през цялото време. Бях много такъв, не бях готов да играя. Но 2017 бях стресиран, но по добър начин. Бях само от феновете малко се бях притеснявал. Защото навореха нещо като фаворити също. Все пак спечелихме доста турнири и като излезеш като фаворит е малко по... Трябва да оправдаеш очакванията. Хората наистина имат очаквания от тебе. Нали? Трябва да играеш добре, трябва да спечелиш. И... Първата игра бяхме срещу Invictus Gaming и мисля, че първата игра от Best of 3, от 2 от 3 набиха. Или ние ги бихме, не се сещам. Да, първата игра нас смазаха направо. Направо нас смазаха. Не знам защо аз играх Faceless Void. Той герой дори не го бяхме тренирали много. Една игра да сме имали на тренировки с него. Но реших да кажа да ми вземат Void и не се получиха нещата. Биха на набързо. Втората игра почна и избрахме една от по-силните си стратегии. Bristol Back с Keeper of the Light. И много го мразя това Bristol Back, брат. Майко, почни с тая магия да ги фърляте дагерчета отзад автоматично и направо ми бъркаше по дупките това Bristol Back. Да, и аз бях от тия дразнители. Ама това е много шибан герой. Признавам сега. Това е pain in the ass, разбираш, не мога да отида да фарма от него. Не само и умираш също. Да. Да, много гарен герой, да. И тогава комбинацията, тя е съвсем обикновена комбинация вече тия дни. Пускаш си спрейчето, има кулдаун, дагерчетата, да казваш, ножките. Мисля, че е 3 или 3 секунди кулдаун. Кипърът ти пуска това за маната, зарежда ти маната и ти рефрешва и магията. Тоест 2 пъти я пускаш. Да. Това беше идеята и нямахме как да загубим линията. Поне ние не знаехме как. И втората игра, която спечелихме ние, стана 1-1 срещу Invictus Gaming. Ги изненадахме още с тази Bristol Back стратегия. Викаме, добре, бихме ги. Пак ще я вземем. Взехме Bristol Back, взехме пак и Кипъра. Каунтър. Обаче, тия взеха Лич. И Лича, дето имаше Frost Armor, дето го слага на героите. Да, имаха Лич. И като сложи армор на себе си и на керето, тия ножки правят много малко демидж. Те са physical damage. И аз въобще не се сещам, окей, Лич, не ми звучи като проблем, но беше голям проблем. Цяла игра справих много малко демидж и дори като удрям на right click на аутоатаките, пак то арморта слова, някакъв голям каунтър беше на Bristol Back. И пак за малко да ги бием третата игра. И този отбор наби също преди това на един от тия турнири, дето спечелихме 5-6 турнира, това беше единственият отбор, който не взе матч. Беше май месец.
И пак набиха 2-1. Те са ни нещо като много гарен плейстайл не бяха на нас. И набиха и насвалиха долу в овър бракета. И аз тогава вече пак се сетих за тилта от предната година и бях доста тилт на следващата игра. На следващия ден играем срещу Team Secret, но този Team Secret нямаше много добър състав. Бяха с нови играчи. Кезо, един от Heroes of Neverwinter е Кезо. Той тогава беше започнал да играе Dota. Един кореец MP също не беше кой знае колко добър. И извадихме късмет, защото аз бях много тилтнат. Аз бях ядосан, че не спечелихме също. И тогава играеш... И първата игра играх много зле заради това нещо и моите изкараха играта. Втората вече почна да се съвзема малко. Да, вентофваш леко така. Не, извинявай, първата игра на смляхана. Беше 3-30, нещо такова смляхана. И тогава още повече се тилтнах. Това е втората игра, първата, която спечелихме. И там MVP-то го давам на Miracle. Значи Трол, играеш твоя герой, дето го хвалиш, игра Трол Warlord и по принцип билда на Трол беше да си купиш Battle Fury и Яша, фарминг предмети. Да. Човека реши да си купи Яша и да се направи бъкава. Бъкабъто. Да. И почнахме да се бим. Каза някакви работи да се бим или нещо такова. Аз бях 0-5, пак е от тия старите фидовете там. И спечелихме битката заради бъкавото му. И взехме Рошан, взе Ейджеса, успокоихме се и спечелихме втората игра. И третата игра вече бях по-спокоен и изкарахме заедно играта, 2-1 срещу Secret. Много тежка беше, много тежко беше заради първата игра. И Miracle, ако не беше той издърпа отбора. Ако не беше той, там бяхме приключили на 12 място. Следващия матч... Следващите матчове всичките бяха по 2-0. 2-0 срещу Empire, 2-0 срещу... Не, най-интересната среща от моята страна беше след Empire. След Secret беше Empire, 2-0 ги бихме, руски отбор. С руснаци с украинци заедно бяха. Не ги знам точно кои бяха. Resolution беше там, известен играч. Както и да е. След това беше най-топ играта, която имахме. Беше срещу Virtus Pro. Това ни беше тренинг партньора. Виж и там. Има на лаптопа на На жетехнология. лаптопа има. Да, Virtus Pro, срещу тях, те не бяха тренинг партньора за 3 месеца. Тоест само срещу тях скримвахме, играхме тренировките си. Те знаеха всичко за нас, ние знаехме всичко за тях. И тогава интересна игра. Да. Първата игра беше най-дългата игра в турнира. Беше час и 40 минути ли? И бах, тая игра. Да, час и 50 минути или нещо такова. И помня, имаше един момент в играта, не знаехме как да ги убием и не знаехме и как да приключим играта. И те не знаят същото. И те само си пазеха базата и те бяха на един ракс, на една барака бяха останали. Нали, не е като в лигата, ред се връщат бараки. Имаш само една барака останала. И седят петимата и ние не знаем как да приключим играта. Фармим цялата карта, изфармаме, Рошана убиваме, руните взимаме, каквото и да правим, не може да измислим начин да ги убим, защото те бяха на 5 бяха по-силни от нас героите им. И то е много лейт гейм. И ми дойде в главата, добре, ще почна да мисля по този начин. Нали, това е, как се нарича, сплит пуш. Но измислих още една идея след сплит пуша в тази игра. Накара ги да почнат да ма гонят по горната линия, защото бараката, която имаха, беше на горната линия. Казах на отбора ми да чакат малко в смоук, нали знаете смоук? Да, в смоук чакат. Това е бараката, тук са на 4-мата героя. Казах им, чакайте в смоук, аз ще ги издразня горе. И тия почнаха да ма гонят нагоре, почнаха да ма гонят. И вече имаш достатъчно пространство да не дойдат да не са на време. И моите почнаха да бият по бараките и така им форснахме Glyph Fortification. Защита, която е за 6 секунди на сградите. Тоест следващия път, като го направим това нещо, ще им вземем бараката и ще станат мега криповите. Да. Обаче следващия път, като го направихме, бяха готови. И това, което стана, единия беше зад мене, вече беше в гората зад мене и ма чакаше, и ма хвана и ма убиха. И аз нямах байбек тогава, бях много голям риск направих. Моите взеха бараките, обаче нямах байбек. И след това хванаха GH на долната линия, който правеше същата глупост като мене. Не трябваше да я прави втори път. И той умра и той нямаше байбек. И сега сме 3 живи срещу 5 живи. Да. Нямахме байбек, нямахме кулдаун. Беше 7 минути кулдауна. 7 минути да не си в играта. Той Той е направил 3 км, спред се. Не, 2 минути не си в играта. 2 минути. Просто кулдауна на самия байбек да може да се купиш. Да. Е 7 минути. И нямах просто този кулдаун. Имах парите, но нямах кулдаун. Ма нямах възможността. Имах парите. И тия тръгнаха по мида. Тия тръгват по средната линия да наизнасят.
И Матумба Мен играеше Лайкън, това е герой с... имаш две кучета и той самия става на вълк. Да. В смисъл вълци, да, не са кучета. Са кучета ли пак? Да, и той от горната страна мина и малко ги забавя, и обаче го убиха. И се загуби рапирата. Имаше рапира. О, дивайна. Да, и му взеха рапирата. Бот си икара от тяхната, взе рапирата. Оле майко. И той тръгна и той към мида. И така Мато трябваше да се купи. Той имаше байбек и направи го това. Обаче нямаше рапира. Няма плюс 250 демидж. Нямаше плюс 250 демидж, но те имаха. Да. Или 350 ли? Не помня тогава колко е било. Може и 300 да е било, може и 250. Мато се купи и това беше най-легендарният дефенс, който съм виждал от тримата. Трима на петима и дефеннаха. Миракъл имаше байбек, тъй че седеше най-отпреди, пред трона и ги забави доста. Той беше с много кръв. Играеше Death Prophet, Кробелуса, сигурно не помниш. Тази с духчетата. Биеха го, убиха го. Купи са. След това Куроки и той умря и той се купи. И Мато вече му заради формата да стане вълк. Пак ги заобиколи, като пазим базата. Уби някой сапорт, уби някой, върна са. Той бот си му пусна ултимата, който като бягаш, нали, контрата на Лайкана, да бягаш, но Мато беше много хитър и взе сиренето от Миракъл. Миракъл му даде сиренето, тръгна да бяга и точно като стана едно кръв, пусна сиренето, да може да издържи до фонтана. И са хилна, и пак се върна и така спечели достатъчно време ние да са живим. Те бяха убили кулици и само трона не остана. Той не Блъдсикъра, Ръпчър мисля, че му се казваше улта. Да, Ръпчър. Колкото повече бягаш, толкова повече толкова демеш. по-зле за тебе става. Толкова повече кървиш. И ние се родихме с GH и ги убихме и приключи играта. Това викаш най-тега. И какво после от Lower Bracket стигате Минавате до финала? След това бихме LGG, мега лесните игри, 20 минутни, 2-0. След това беше пак, бих казал, може би трудна игра, но не толкова трудна, срещу LFY. Те набиха първата игра, играхме някакви нестандартни герои, т.е. те ни баннаха правилните герои и трябваше да играем нестандартно, биха на за 40 минути и с това ги бихме 2-1. И там беше един от по-важните моменти т.е. един от най-добрите ми плейове. Там на третата игра, те бият Рошан, боса на играта, и аз видях като започва да го бият. И аз бях много наясно как демиджа работи на Рошан. Които и герои да го бяха били в играта, аз знам точно кога ще умре. Толкова много дота играех. Това съм го гледал, къде му открадна... Откраднах Ages of the Immortal, да. Това стана само защото играх толкова много дота. Аз просто знам всички комбинации от герои за тогавашното си време. Колко демидж му направят по това време на играта. И също Рошан става по-силен със всяка минута. И знаех точно кога ще умре. Но понеже бях малко притеснен, казах на Мато, той игра Веномансър тогава. Нали, Веномансър пуска тия змии, дето дават вижън. И му казах, Мато, моля те пусти змия, искам да видя на колко кръв е. Отиди и сложи змията и го убиха веднага. Видяха го убиха, но видях кръвта. И съпортнах и взех Ейджиса. И избягах. Ако имаха Ейджиса, може би щяхме да загубим. Да. И това ми беше един ключов момент. Най-силните моменти там, като го откраднах това Ейджиса. И обърнахме играта после, да. Забравих да спомена, срещу Virtus Pro, третата игра, също беше един от най-феноменалните моменти. Пак бях с Фюрен. Третата игра, бяхме супер аутдрафнати, нямахме шанс стратегия на стратегия, имаха два пъти по-силна стратегия. Но понеже Miracle игра антимейдж и аз играх Фюрен, това не бяха най-силните герои. Негова най-силен и моя най-силен. Имаше битка на Рошан. Моите се биеха и те се биеха и аз трябва да направя решение да свалям бараките или да се включа в битката. Беше много сложно решение и казах, гайс, забавете ги, отивам и бутам кулите, когато стане, защото те са по-силни от нас, 5 на 5. Свалям първата кула, единия съпортна, мисля, че съпортна единия и го убих, съпорта им там, почнаха да се изнервят и някак си ги издразних още малко, убиха ма, обаче моите взеха Рошан. И така стабилизирахме играта и те понеже имаха Void и контрата на Void е да имаш Aegis. И антимейджа не беше с Aegis. Да, защото той има ult и след това сферата като падне. Той даже не иска да я пусне на него вече. Да. И малко по малко ги съборихме след това. Това ми беше най-силният момент, може би. Имахте смисъл в то реално някакси, виж как. А финала срещу кой беше, че имал да се спомня? Финал беше срещу Нюби. Това направо като го видях, знаех, че вече приключи този турнир. Нямаш подценяване, просто последните 2 години
срещу Нюби нямахме една загуба. От 20 може Това ти мача. дава стимул, да. Да. И като играеш срещу такъв И отбор, това е между А вие мисля, че доста... и за другия отбор е голям не пресър. доста лесно, защото но така сравнително бързо ги бихте на а пък финала. те идват отгоре. Да, те са уж от са супер по-добри бракета, отбор. вие сте от лоуър бракета. Ама на нас нямаше, че те не са по-добри отбора. Нали? Да, и той има и много голям psychological, нали, Добре, да и удари какво, за тях. като ги бихте, вече после, като знаеш, че ти си... Добре, като Взел бихме, тия- като свърши самата игра, нали, има 30 секунди преди да отидеш да, нали, прегърнем с отбора, да им кажем да са здрави сами с другия отбор. През това време се чувствах, не знам, много мотивиран, много така, всичко спечелих най-накрая, сбъднах мечтата си. И като вдигнахме Ейджеса, усетих някаква пълна празнота. Това не го очаквах изобщо. Пълна празнота. И не знаех от какво е това точно. И може би следващите 2 години аз нямах цел в живота си повече. Може би Това много хора го казват, това е когато момента- си постигнат някаква... Усетиш, че си стигна целта и почваш да се чуеш и вече не какво знаеш правим от тук какво е нататък. следващото. не знаех какво да правя, не знаех и единственото, което следвах е просто това, което направих следващата година, за 2018, е, че гледах какви са грешките на предишните световни победители на International и видях, че грешката им е винаги, че не тренира толкова много, след като спечелят. Отпускат се. И аз реших да направя обратното. Ще тренирам Тренират още двойно повече. повече. Тренирам двойно повече. Значи това беше година с най-многото мейджор и най-многото майнори. Беше с... Може би имало 30 турнира през годината. И казвах на отбора ми да не чуваме толкова много, да не сме в релакс мод, да сме по-скоро да трайхардваме на всеки турнир. И още от първия турнир, след като свърши International, играх по цял ден, спечелих пак FPL сезона. С първия турнир го спечелихме, и втория турнир го спечелихме и мисля, че моите вече почнаха да издъхват. Обаче аз не ме дремеше. Аз знаех, че трябва като шампион трябва да се представяш. Да грандиш на Въобще не ме интересува на максимум, ако ще да ми падне окото от Добре, защото От аз знам, черепа че- такъв пада само. Не, от черепа. Играй се много кой. Да. Ще продължа се много. Аз защото знам, че това е супер, нали, интересно на българската аудитория. Да, специално за това. Аз мисля, че ти си първия български милионер от гейминг, или се бъркам. В смисъл, защото Ами не знам. TTI тогава спечелихте бая милиони. То си станахте... Мисля, че беше около 11 милиона на наградния фонд. Казах, че е бая. Да, знам, че Да. нещо такова беше. И за тогава беше много пари за това. Аз не знам колко Ами, взимат, няма нали, значение. играчите и колко взима организацията, ама се сте взели стабилно заплащане, нали, за това. Да. Правилно ли спомням, че имаш един момент, дето ти беше най-добрия в световната ранка листа? На първо място, мисля, че беше. Зависи коя листа имаш предвид. По кого? В смисъл, за Дота говорим? Да, за Дота двойката. Не, някаква ми не знам. На кой? В смисъл... Може би целият отбор сме били първи. Liquid бяха, да. Не, Но Liquid е- индивидуално аз не мисля, че съм бил някога... Може би съм бил просто за... Имаш предвид за лидерборда, за Да, да, да. бил съм първи. Е, това имах да, предвид. Да, бил съм първи. Преди седмицата International Да. и бях първи, мисля, че около 2018 също пак бях Да. първи. Но проблема на мен е, че аз играя постоянно. И като играеш постоянно, Ето, това не е проблем. Ето, да. проблема е, защото като си първи ранг, винаги те пуска с по-слаб отбор. И ти ако не дареш на максимум от себе си, ще паднеш. Трябва да играеш почти перфектно. Реално погледнато ти си симпъл на дотата, смисъл, нали, симпъл е го класифицира като, нали, the all-time best player, но... Нали, В България смисъл, може би, но... Не, аз имах по предвид, света че Simple е един тип продиджи като тебе, дето, нали, влиза от... Той не е почнал по същия начин като теб, той не е израснал в някаква Той не го е израснал, но той юнишеска просто някакси... форма на Нави или нещо от сорта. Той е ходил да играе по компютърни в клубове. компютърна зала, където просто има това имаш Нави предвид. представители, нали, Защото Нави сега Hub. има някакви, дето ги взимат Да, още преди 18, сега- нали, да, като сега ги следят супер академи, нали, играят Да, от да, млади и да. така. Няма академия, няма и нищо. Той просто го забелязват, влиза, обаче не е в Нави, влиза в някакъв друг отбор, после минава през Liquid, той също е минал през Liquid. Той беше в Liquid след да. нали, бе. Знам му момента с AV5. Да, бе, в Liquid беше в Америка отиде, кога го махнаха от Нави, защото беше Да, токсик. точно така. Първо беше Нави, беше токсик, взеха го в Liquid, Liquid го И балансираха. после се върна. Вие тогава бяхте по едно и също време с Саша. Били сте в Може би, организацията. да, може би. Да, в организацията е предвид. И после
Когато вече той там наистина превъртя с Liquid, в смисъл там си стигна в своя пик. Правеше някакви И в Нави като се върна вече Това на Кеш беше нещо нереално. На Кеш беше нещо нереално. И вече последното дет беше на 2021 Широ, Бумър, Перфето. Той се върна. Той даже има някакви спекулации, че Cloud9 ще вземат на следващия ростър ще вземат Simple. И това означава, че само Широ трябва да вземат и Нави 2021 става Cloud9, 2023. И какво атаковахме до тук? Разбрахме цялата история на Mr. Mind Control. Абсолютно. От всички такива важни моменти до достигането на ние нещо забравихме. Забравихме да кажем на нашите зрители да се абонират, да харесат, да коментират, да споделят, да натиснат камбанката за нотификации. Да, всякакви такива неща. Ще ви дадем личния номер на ванката Mind Control, да го спамите. Няма проблем да спамите. Но може да не ви отговоря. За да станете про на... Ако трябва да се абонирате да станете про на Dota, ако искате само това. Ванка, някакъв съвет за младежта, която иска да преследва професионална кариера. Няма значение дали е Dota, eSports, Division. Цел гейминг. Да, трудно е да дам истински съвет, който наистина ще помогне, но знам кое може да помогне. Според мен има два стила на начин. В момента може да си, както аз бях, да тренираш по цял ден, 20 часа на ден, да не спиш, но това е голяма жертва. Може би ще помогне в първата 1-2 години. Ще имаш голям пик на играч. Възможно е. Но възможно е нищо да не стане. Ако нямаш късмет, ако не оцелиш правилния отбор, може пък да си уейснал годините. Но всеки каза ми, в България нищо не става. Ето, човек, който е бил номер 1 в световната ранглиста, дигнал е купата и така нататък. Трябва да си делегейш, защото той ето, че има... един съвет. Да, вие трябва да дадете много голяма част от живота си на това нещо, за да стане. Като всяко едно нещо, както съм казал много пъти, трябва да има постоянство. Ето го ясния пример с Ванката. Преди всичко за всички младежи, които нямат 18, защото те, които имат 18, имат право да взимат решение за себе си, те, които нямат 18, не се опитвайте да го криете това нещо, говорете с родителите си, бъдете сигурни, че те ви подкрепят в това ваше решение и ви осигуряват това време. И тогава вече нещата наистина може да се получат. Вече ако се опитвате с криене и с такива работи, аз гарантирам няма да се получат. Вече гледат на нещата по-нормално вече родителите, защото вече има доста... Реално погледнато, ние вече сме кажи речи родителите. Така че аз сега, ако искат да станат прота, ги подкрепям. Ние доста... Аз не знаех, че такава история имаш ти, аз направо... Зависи колко подробно искаш. Тя можеше да стане и 4 часа, не знам това, нали? Но все пак да не ги таковаме зрителите толкова много, да ги държим в 1 час и нещо граница, че attention span, иначе започва да пада. Много ти благодарим, че дойде при нас, така да ни разкажеш тия неща, защото аз не знам дали хората, може би, които много следят, нали, тебе и дотата, сцената и така нататък, сигурно знаят, нали, за игрите, нещата, 100%. Как са се случили едно друго, но тия неща, където са... Нали, вътрешните между вас, какво е стало, това никой няма къде ти го каже. И да го знае, така че благодарим ти много, че отдели време и дойде да ни... Надявам се да ти е харесало. Хареса ми доста, Не, ние да спомня за хубавите моменти. Ние трябва пак да дойдеш да си говорим някакви пъти за живот и здраве. Нови отбор, защото ние говорихме само за това. Следващия TI International. Голям. Това е следващата. Значи, те сме ги прокълнали, да знаеш, българска магия, черна, циганска. Всички губят. Ако ги носиш, всеки противник губи. Това ти е като тези, Travel Boots. Добре, слагам травелки. Сега като почнете първата игра ги служи, задължително гаранция печелите. Даже мога да не играеш, мога да оставиш мишката и ще виж, спечелите пак. Поне клавиатурата ще по-добре. Добре, клавиатурата може. Добре, така правим. Беше ми приятно. Очаквайте на отново следващата събота с отново един невероятен гост. До скоро. Чао!